сега искам да ви представя едно видео с Ники Кънчев, който се е срещнал с Силвия Канин по време на една изложба, за която ние вече говорихме, на Стиляна Озунова, гримьорката на Като две капки вода, главната гримьорка. Тя имаше прекрасна изложба, прожектори, и там на нея бяха много популярни личности. Ники Кънчев също беше там и си е закупил картина от нейните прекрасни творения, но също така си е поговорил и с Силвия Канин за някои неща. Нека да чуем точно за какво. Хващаме те по време на една изложба и ти купувал ли си си изкуство някога? Да, имам и картини на Стиляна. Скоро си купил една картина на Иваничка Панева, една много известна художничка, Велико Търново. Къщите на Търново, така. Ми харесва ми Търново, нямам нищо общо с Търново. Но според мен там е една от големите магии на България. Завоя на река Янтра, който се вие, влака, който минава. Кое те кара да купиш изкуството? Човека, който го е нарисувал, или усещането? Усещането, докосването. Момента. Искам, като погледна, да съм там. Виждам как ти доста се снимаш, качваш снимки онлайн. Лайковете в интернет не остават, обаче ти вълнуваш ли се, когато една твоя снимка има по-малко лайкове от друга? Не се вълнувам, а преди няколко години си правех равносметка. Вау, това защо, това защо. Такива са хората. Мога да ги променим. Те харесват едно, не харесват друго. Да, обикновено постовете за благотворителност не са кой знае колко лайквани. Нали? Ние не трябва много да се пъчим с това нещо. В Инстаграм можеш да видиш тенденцията на хората, които ти лайкват снимките. Според теб има ли тенденция да ти лайкват повече снимки, когато на тях има жена? Ми не съм забелязал такова нещо. Не знам. Да си направим снимка с теб. Се смееш, има много лайкове. Примерно, пуснах една снимка на гала и четитих един юбилей, 30-ти юбилей. И имаше доста, имаше към 3000 лайка във Фейсбук. Може ли да кажем, че социалните мрежи са светлините на прожекторите за обикновените хора? Те им дават техните 15 минути слава. Много често получавам такива готини човешки, пичовски съобщения. Благодаря, че шерваш, благодаря, че ни направи се причастен с това, с онова, с третото така. Това е истинският подход, нали? А не завист и хейт и прочие. Много ми хар... Да. Винаги съм знал, че рецептата за лайкове са малки животни или малки деца, но очевидно и снимки с гала много върват. Ами да, но с това какво се шегува? Значи с гала изкотени честити. Това пак за блондинката, която му си на колко години стана? На 30. Ма дъщеря ти не е ли на 20? Ми растат децата. Да. Преди да си поговорим за лайкове, обаче ми се иска да си поговорим за темата за изкуството и как го разбираме, защото Юли снощи ми каза нещо много важно и любопитно за мен. Аз му казах, абе Юли, нали, много не разбирам от опера, но много ми хареса, много ме вдъхнови това, което видях. И той ми каза, ма защо е нужно да разбираш това изкуство? Важното е то да те докосва и ти да го усещаш и да ти създава някаква емоция. Мисля, че със всяко едно изкуство е така. По същия начин е и с изложбите. Аз не разбирам от рисуване, не съм художник, но има картини, които наистина много ме докосват и такива, които не ги разбирам и не ме докосват. Дори това, което Юли ми каза, че вероятно, ако не си с такива задълбочени познания, конкретно в операта, е много по-вероятно да се насладиш на спектакъла, защото в противен случай ти през цялото време си помнителен, гледаш сега правилно ли изпълнено, добре ли е изпято. Това е вярно, то смисъл на изкуството е действително те хване емоционално. Не, ако изживееш, не е необходимо да бъдеш професионалист, но да имаш някои познания, говоря в тези случаи, когато имаш познания, защото това не е лошо, помага. Примерно при картините може да избегнеш менте. На пазара има много ментета. Може да знаеш кой автор е по-ценен. Така че хубаво е да имаш и познание, но не е задължително. Не е задължително, да. Но на мен ми хареса много това за тая темата за лайковете, защото аз много си мисля по този въпрос и смятам, че това е една от големите подмени, които се случват напоследък, с това да преценяваш и да оценяваш колко си ценен и колко си значи и колко важни неща правиш от това колко лайка имаш. Аз имам приятелки, които изпадат в тежки депресии, ако техни снимки, да, ако техни снимки не получат, да, те броят, те стоят с телефоните. Не обичаш, че няма да казваш никой за този разговор. За кой? Анди, не си ти. Съвсем други мои приятелки имам предвид. Защото значи повечето снимки, които се пускат, както и пост
пътува твърде често, са абсолютно... те не показват истинския живот на човек. Значи, примерно, жената трябва да е красива, обработена с филтър, в среда и обстановка, която не е нейното реално съществуване. Пуска постове по някои цитати от някакви автори, някакви мъдрости. А толкова хора, да, Пауло Коелю, а толкова хора вършат и смислени неща и помага на други хора. Обаче не си пускат там в интернет и не си броят лайковете. Постовете свързани с благотворителност, да речем, не се харесва. Да, много малко се пуска постове. Чухме годен пример за Рене Борисова, сестрата на Саня, която... Която призова младите момичета да не разчитат на глупите за много лайка. Да, която е пример, че може. Всъщност има и доста примери, които показва се незрежително да си. Имах една колежка, която едно време казваше така на спектакъл. Пляскай, пляскай, за да ти пляскат. Помни това правило. Пляскай, за да ти пляскат. И тук лайквай, за да ти лайкат. Да, горе, долу е така. Да. Лайк. Чакай аз да лайкна, че да мога после като постна и на мен да ме лайкнат. Ама ги разбираш нещата, бе, Юлия. Аз няма си пример. Няма да се ги разбира. Няма ми стега, ама гледай колко професионално си иска. Абсолютно. С теми и усе. Имам една приятелка, която е една от най-харесваните жени в България. Много е сексапилна, вероятно ще се сетите. Няма да ни кажа името. Да, няма да кажа дали е Анди. Винаги е страшно секси, винаги е полугола. Господи, какво лайкване. Значи, Мадонна да се появи, няма да е такова лайкване. Става страшно лайкване, да. Просто е така, гледан, че даже да има край. Обаче голото с книжка отпред на плажа е парече. Тогава пък вече е. Обаче, когато не е гол, а хората си мислят, че е гол, е най-забавното, защото ти се подиграл с всички. Не ми хареса на Никос Казанзаки с тази книга, може би му е най-тъпата възможна. Къде видя и заглавия? Въпрос на вкус. Не стигнат до това. На мен ми харесват горците на Хромо. Ама ти с книга си се снимал. Че аз не разбирам какво. Беше една провокация. Беше една провокация и всички решиха, че съм гола под книгата, защото те само това търсят и чакат. А истината е, че само под моите книги дамите са голи. Така е. Дай да видим една реклама. Моля, че трябва да съм много.